министърът на здравеопазването Костадин Ангелов ще настоява мерките да останат каквито са в момента и след 21 декември. Според него е рано за отваряне на детски градини, училища, ресторанти и търговски центрове. Моето лично мнение е, че нощните заведения трябва да продължат да бъдат затворени. По отношение на училищата и по отношение на детските градини, на 21 е според мен рано да бъдат отворени, тъй като предстоят коледни празници, новогодишни празници, те могат да бъдат отворени след нова година. Предстои да вземем решение за ресторантите и за големите търговски обекти. Личното ми мнение като министър, знаете какво е. Аз настоявам всичко да бъде максимално сигурно за българските граждани, защото ако продължаваме да плащаме цената от 150 загубили живота си българи, това не е добре. Според министъра, спада на заболелите под 600 на 100 хиляди обнадеждаващи дава глътка въздух на лечебните заведения. Има достатъчно предпазни средства за медицинския персонал, а до края на седмицата ще бъдат разпределени около 1 милион и 200 хиляди антигенни тестове, които ще обезпечат нуждите на държавата. От 21-ви очаквам комисията от експерти в Министерството на здравеопазването да приключи работа и да признаем антигенните тестове като тестове, с които можем при наличие на клинична картина, държа да го подчертая, при наличие на клинична картина и позитивен антигенен тест, тестовете да бъдат приравнени с PCR тестовете и да започват да влизат в регистрите, които водим за COVID-заболяванията. Хората с положителен антигенен тест ще имат право на болничен и ще са в задължителна 14-дневна карантина, а контактните им в 10-дневна изолация. Личните лекари ще могат да правят такива тестове и да издават направления за тях. Все още няма пълна яснота какъв е процентът от лекари в страната, които са пожелали да се ваксинират срещу COVID-19. Здравният министър Ангелов изтъкна, че вярва, че ваксината помага и че е ефективна и безопасна.